в малката общинска болница в Златоград в момента се лекуват 7 пациенти с COVID. Това са болни, които са с пневмони. Половината са от неделя, но другите са от Златоград и от Старчево. Болницата е затруднена заради недостиг на персонал. Няма и инфекционист, но е задължена да лекува пациентите с коронавирус. Нямаме COVID пътека, която струва 1200 лева, а НЗОК ми плаща 700 лева за пътека пневмония, от които 300 лева ни отиват за изследване на PCR. Тоест, колкото повече работим, ни губим. От касата обаче казаха, че ако успеете да сключите дори граждански договор с инфекционист, ще можете да получавате... Да, касата това го знае, но касата много добре знае и Министерството колко лекари-инфекционисти има в България. Няма такива лекари. В цяла Смолинска област колко има? Двама. Къде да се разкрачат по-напред? В Смолен, в Девин, в Мадан или в Златоград? При влошаване на ситуацията управителят прогнозира, че няма да остават средства за заплати и малкото останали хора в болницата ще напуснат. В същото време в Златоград се чакат резултатите от общо 22 проби, взети от персонала и потребителите на дневния център за деца и младежи с увреждания, където има един заразен служител. Центъра ни работи днес и утре, докато ни излезнат резултатите. Ако всичко нормално, понеделник започваме нормална работа. Ако има проблеми, тогава ще се вземат мерки спрямо резултатите, които ще дадат PCR тестове. Не е нещо притеснително, съвсем нормално. Един човек е болен от персонала, който той между другото е жител на община Неделино. Обявените днес от регионалната здравна инспекция Смолен 16 заразени са 10 мъже и 6 жени на възраст от 47 до 87 години. Новорегистрирана 82-годишна жена от община Неделино е починала в областната болница. Била е с съпътстващи диабет и сърдечно заболяване. Това е 38-та жертва на коронавируса в областта.